Хоризонт. В студиото вече е Стилиан Иванов. Уважаеми слушатели, веднага му казвам чънъга. Честита нова година на теб и на твоите слушатели. Да си жив и здрав и след така да ни радваш с хубави филми. Особено последният ти филм го гледах съвсем скоро, му беше премиерата. Дервишите, мистиците на изтока. И бързам да кажа на нашите слушатели, че сега ще обявим нещо като конкурс. Чудесно, за да бъде по-интересно. Уважаеми слушатели, очакваме вашите кратки поздрави. Този поздрав, който звучи като сентенция, който е най-дълбок, с най-много емоция, най-добре изразен, ще получи подарък Дервишите, мистиците на изтока. Това е последния филм на Стилиан Иванов, DVD издание. Добра нощ! Добра нощ и на вас! Добра да е! Пожеланията ми са следните. Пожелавам на всички да живеят до 100 години, но и аз да живея заедно с тях, за да мога да им броя годините. Добре. Така, Стани, първо да те питам, как посрещна новата година? С какви надежди, с какви мисли, с какви преживявания? Празнувайки с приятели, така. Надежди и въобще не знам, тази тема с теб да сме си говорили, някакви конкретни не. Единствено, за което така съм се надявал е да се случи това, което има да се случва и нищо повече. С годините съм се убедил в това, че в живота на всеки от нас става това, което е най-добро за него самия. Понякога объркваме съдбите си, като искаме неща, които не са съвсем за нас, но някакси сме примамени от тези неща, виждайки ги в живота на другите, да. Без да си даваме сметка, че понякога това, което виждаме като външно в живота на другите хора, е свързано с неща, които ние може би нямаме или пък не сме в състояние да платим и да дадем, за да ги имаме. Иначе казвам, това, което отива празнувах на другия, не винаги отива на нас. Точно така и винаги пак в контекста на тези мисли си спомням една много стара мъдрост, не знам вече кой е казал, но е от векове, и тя гласи следното, че човек не е смешен с качествата, които има, а е смешен с тези, които иска да има. Така че аз мисля, че Бог се е погрижил за всеки от нас достатъчно добре, давайки това, което има нужда да има. Аз се построявам тук на клавиатурата, имаме двама слушатели, нека да ги чуем. Добра нощ! Ало? Да, вие сте. Кажете. Все нещо няма да ни стига и достига, щом прокурорът ни е шушумига. Това не е много пожелание, но добре. Добре, благодаря ви. Хубава вечер ви пожелавам. И смея да кажа, че празниците са някаква марка в нашия живот. Понякога да намалим темпото, за да обърнем внимание на близките си хора. И да... Само, че ние засилваме нещо темпото на храносмилането и на... Ами да, когато на човек му липсват много неща в него самия, тогава той се почва да търси компенсация във външни фактори, алкохол, храна, цигари и всичко останало. Да. Разбира се, това няма как да компенсира вътрешни липси, но пък какво това не пречи на човек да опитва. Имаме слушатели, добра нощ! Добра нощ, Радио Хоризонт. Добра да е. Христо Миков, от Тетевен съм. Да. Искам да пожелая на българският народ и на всички българи по земята да бъдат щастливи и да бъдат не злонамерени, а да бъдат добронамерени един към други и да вярват, че както вярата в Христос е живяла 2000 години и живее, така и българският народ ще прибъде в каквито и кризи да живее. Добре, много ви благодаря. Малко дългичко, но пък хубаво. Хубаво, да. Добре, добра нощ. Ало, добра, да. Добра нощ. Александър Димитров. Mm-hmm. Пожелавам на българите да мислят с главите си, а не с сърцата си. Защо? Затвори нашия. Добре, хубаво е човек да е рационален, да е с хладен ум, но без чувство, без сърце. Но както са казали древните, хладен ум и горещо сърце. Горещо сърце, да, но все пак аз записах да мислим с главите си, а не с сърцата си, е сентенцията на Александър Димитров. Добра нощ!
Добра нощ, най-напред честита нова година. Честита, да сме живи и здрави всички. Във връзка с пожеланието, да, искам да пожелая на всички българи, на всички хора по света, с обращението: бъдете здрави, добри и непоправими. Защо непоправими? Защото доброто не бива да се поправя. Добра нощ, честита нова година на следващия наш слушател. Добра нощ, честита нова година на всички българи. Сега във връзка с пожелание. Да. Знае се от историята, че при кризисни моменти се раждат някакви ситуации и стават. И така, тъй като сме в кризисно състояние, предлагам следната сентенция. Да мислим с главите си, а не с стомасите. А сега, доколкото разбрах, на линия е моята колежка, известната журналистка Соня Култоклиева. Добра нощ, Сончи, и весела, щастлива нова. Добър вечер. Добър вечер, Соня. А, да ти кажа, Соня, да? Стилян Иванов е в студиото, ние се събрахме така малко от Южна България. Приятно да те чуя! Здравей, как си? Чудесно! Честита нова година! Честити и на тебе! Пожелавам ти да направиш още един толкова прекрасен филм, колкото успя да направиш през миналата и през по-миналата година, Стиляне. Много благодаря. Желай ти благоденствие. Една такава хубава българска дума, която изчерпва почти всичко. Да. Да, много си прав. Благоденствието означава да имаш широта и богатство на душата, да живееш според правилата на нормалния живот, да имаш идея за бъдещето, да гледаш напред, по-далече от собствения си пъп. Много си прав. Да оставиш духа да те води. Да. Ако анализираме думата... А сега, ако ми позволите, да, и двамата, да, защото знаете, че съм номероложка любителка, да ви кажа на вас и на вашите зрители, че 2013 година е под знака на числото 6, според номерологията. О, любовта. Това е числото на семейството и приятелството. Mm-hmm. Блудни синове и дъщери ще се завръщат у дома. Приятели ще търсят приятели за подкрепа. Азът ще отстъпи пред ние. По-силните ще трябва да се погрижат за по-слабите. Богатите ще трябва да подпомогнат по-бедните, за да се изпълни предназначението на годината. Обичта ще измести изгодата. А дали това ще стане в България? Вярваш ли? За богатите, които това да помогнат. Това е число за целия свят и се надявам, че ще огрее и България, макар да сме там някъде в едно малко кътче на Европа. Аз съм много притеснен, слушайки изказванията на разни, аз би ги нарекал финансови спекуланти и престъпници, които обявиха, че българина живее добре, без да си дават сметка, че техните 10-хилядни приходи в месеца са непостижими за масата от българите. Други псевдобанкерки през миналата година обявиха, че българите били мързеливи, видите ли, работа имало, но нямало кой да я върши. Ти се сещаш за кои хора говоря конкретно? И точно това от средите на банкерите в България прозвуча доста грозно. Как е възможно тези хора, които харчат парите на нашите бащи и майки, да са така нагли и да лепят етикети на целия български народ, наричайки българина мързелив? И как може да са толкова слепи или, как да кажа, заслепени? Арогантни и да не виждат нищетата, в която живее българина. Тези хора имат наглостта да наричат себе си банкери, при положение, че са на нивото на най-обикновени финансови престъпници. Така наречени банкери, разбира се, защото ако се върнем назад в техния бекграунд, ще видим подаръците, които са получавали. Чудесно си. Това какво сами са си постигнали, ще излезе някой ден, ще се види, но идва тежко време на парламентарни избори и аз се надявам, Стиляне и Снежана, да се върнем към родовите си традиции, когато по-скоро сме се сплотявали, отколкото сме започвали братоубийствени битки, когато е трябвало да свършим нещо важно за страната и за народа си. Надявам се тези избори по-скоро да ни приближат един към друг, да ни накарат да помислим на къде е тръгнал света и колко напред е отишъл и как ние пак кретаме назад на опашката му, да
си помислим за това как да използваме енергията, защото в българския народ има невероятно голяма енергия, която обаче за абсурд се проявява, когато излезем извън граница. Да впрегнем енергията си за нещо, което да ни води всичките заедно, а не да ни разделя да се джавкаме като кучета. А дали е възможно в Великобритания председателя на парламента да участва в блокиране на пътища и движения и да поставя някакви искания? Това възможно ли да стане, както стана тук в България преди броени дни буквално? Стиляне, няма да отговоря така, както очакваш. Не знам, защото аз питам. Популизма, чакай да ти кажа, популизма, търсенето на пиар ефект, имиджмейкърството, не са само български патент, те са завладели целия свят. Знаеш ли колко е смешен на моменти Камерън, който е оксфордски възпитаник, съпругата му е второ или трето поколение аристократка, леко така гносливо в началото, сега все по-ентусиазирано, ходи при работниците, при селените, в калта, при наводненията, някак си популизма завладя политиците и аз не бих имала нищо против, ако обаче те минат само отвъд пиарския ефект. Отвъд това ние сме като това. Затова става въпрос. Тези, които правят правилата на играта, не могат да се оплакват от тези правила, защото самите те ги създават. Това е всъщност проблема, нали, за пиара и на успешния пиар. Мекотворно е, но аз от самото начало на избора на госпожа Цветка Цачева за председател на Народното събрание нямам високо мнение за нея и съм го заявявала. От това, че се облича като от илиенци до поведението, интелектуалното и излъчване на хваната на тясна пушачка, не съм изненадана, че тък му тя го направи, не съм изненадана, че тък му госпожа Фидосова даде това зловещо интервю, че храни кучето си с специална диета с сьомга. Не знам защо тези хора, ако трябва да цитирам поета от фабрики и канцеларии, които имат някакъв здрав усет за живота и за нещата, дойдат в София, седнат в мерцедесите, почнат секретарките им да се грижат от това кой ще вземе дрехите им от химическото чистене до как ще им купат билети първа класа да летат до Япония, забравят кои са, забравят откъде са дошли и че ще се върнат пак там и как ще погледнат хората в очите. Изведнъж започват да се държат като че ли са израсли на Шанзелизе. Не знам какво им става на тия хора или просто има нещо заразно в площад Народно събрание и Дундуков 1 и 2. Започват да се държат неестествено. А пак това увлечение от всяко нещо да се прави пиар, тази безподобна страст на всяка цена да получи своите 15 минути слава, много дълбоко ме огорчават. Макар че ние сме медийни хора и тримата. Така. Значи по медиите не се говори за проблеми, по медиите се говори за финтифлюшки. Или поне политиците така си представят, че колкото по-често са на екран, толкова по-добре за тях. О, в горките. Няма нищо по-страшно от преекспонирането. Саня, нека да си пожелаем да се върнем към все още доброто празнично настроение. Много се радвам, че насвяткахме нашите политици. Те си го заслужават по всяко време. Но все пак да си пожелаем нещо и към тях, и към самите нас. Неща, които наистина могат да ни помогнат да намерим или да открием, или да използваме дадените механизми, чрез които наистина живота ни да стане по-добър. Повече премереност, повече съпричастност, повече жал и милост към хората, по-малко арогантност и високомерие и повече родолюбиво единение. Ето това е. Това е. Много, много благодаря. Поздрави на Лондон и до скоро. До скоро. Чао. Хоризонт. С Стилиан Иванов сме в студиото на Нощен хоризонт, уважаеми слушатели, в тази все още празнична нощ, макар че
така някак си не успяхме да избягаме от политиката с включването на Соня Кутоклива, но в края на краищата тя пък е политически наблюдател, журналист, анализатор и това е вълнува. И мислиш човек. И мислиш човек и предполагам, че е било въпреки така сериозността на тезите и горчвината в тях, да е било интересно на слушателите. Вие не забравяйте, че имаме конкурс за най-добро пожелание, което да има звученето на сентенция. Аз ще го съобщавам до края на месеца във всяко свое предаване. А пък Стилиан е приготвил един чудесен филм. Последният му филм, който вече е на пазара и се казва Дървишите, мистиците на изтока. Чудесен, наистина, с много хубава музика, с много хубава кадър, картина, история, разказана добре философия. Разказана добре философия. Ето това е. Имаме слушател. Добра нощ. Добра нощ. Брате. И Чичо Мишо иска да направи едно пожелание. Добре. Слушаме. Значи Чичо Мишо пожелава малко политика и много младост. Защото където има младост, винаги има здраве, щастие и радост. Чуваме ли се? Ало? Да, вие сте. Добра нощ, всички най-добри пожелания по случай новата година. А моето пожелание за това, което е необходимо, е следното. Бъдете щастливи и засмени, в бъдещето устремени. Нека вашата награда бъде новогодишна наслада. Добре, благодаря ви. Хубава вечер, останете с нас. Така, сега с теб, Стилиане, да си пофилософстваме малко, защото аз много обичам да така ни да си философстваме. Тук не знам по какъв повод съм си написала един въпрос, но нещо съм си мислила, дали вярваш в ангели и дяволи. Може би във връзка с вълшебството около Коледа, за това, че чакаме чудеса, пък чудесата ни се представят и идват до нас чрез някакви хора, аз тя ги наричам ангели. Или по-скоро чудо наричаме това, което ни се случва в неочакван момент, в неочакван за нас момент или неочаквано за нас място, или в някакви такива размери, които не сме очаквали. По-скоро обратно, в дълго очаквано. Когато човек дълго очаква нещо и се отчаял, че няма да се случи. Но ето вече отчаянието означава, че вече не го очакваш. Загубата на вярата, а то се случи. Но всъщност и ангелите, и дяволите, това е всъщност двете лица на едно и също нещо. И зависи от това как ние гледаме на този човек или това събитие. Така го и наричаме. Но ако трябва да бъдем според мен честни, и ангел, и дявол е в нас самите и всъщност ние му придаваме цвят. Въобще хората и случките, които са около нас, са безцветни до момента, до който ние не ги отцветиме с нашите емоции. Добри и лоши хора има само в приказките и в филмите. По принцип, чизвит. Да, в чизвит, защото всеки от нас носи доброто и лошото. Това е една от причините, може би много хора да са, използваме една жаргонна дума, фенове на зороастризма, който да. Всъщност обяснява света именно с двете му лица. Но пък аз вярвам наистина в... Той е при богомилите, така. Абсолютно. Да, да, взаимства се много. Този дуализъм. Дуализма, но истината е, че аз вярвам в това, че светли духове водят човечеството по неговия път. И няма как да не вярвам, защото виждам как ние хората ежедневно изнасилваме природата, близките си, себе си самите. И въпреки това света не е пропаднал, не се е сринал. Очаквахме неговия край преди броени дни и той не дойде. Ако не светли духове, а други водеха човечеството по пътя му, нашия край щеше да е настъпил многократно. Така че вярвам в съществуването на такива тъмни и светли сили. Тъмни и светли сили, като тъмните сили имат за цел само да ни стимулират, да не бъдем мързеливи, да не се осланяме изцяло на светлите. Mm-hmm. Всъщност, ако човек възприеме себе си не толкова сериозно, колкото непрекъснато се възприемаме ние хората, ще си даде сметка, че ние сме в общи линии, независимо от годините ни, едни деца,
които се учим и нашите мъдри учители от духовния свят ни водят и направляват. Понякога прекаляваме в игрите и в това, което се мъчим да постигнеме. Има така вдигане на пръст и някакво наказание, но при всички положения тези неща не са фатални. Аз така се замислих пак около тезите на Соня. Тя подстрекава, тя е една подстрекателка, ще го кажа. В връзка с благоденствието, богати, бедни, справедливост, несправедливост, в общи линии това тези състояния на човека се съдържаше общо в нейната теза и се замислих, че сетих се, например, че беше отхвърлен закона в Франция на президента за 75% данък богатство, като не е справедлив. Ами този данък е много подходящ обаче за България, защото във Франция, където традиционно хората харчат парите, които те самите са спечелили, този данък може би е неморален и нечестен. Но в България нашите богаташи, всички българи ще се съгласат с мене, но нашите богаташи да ме прощават, но богатството, което те харчат, не е тяхно. Те харчат нещо, което поколенията преди тях натрупаха, след което тези богаташи го присвоиха най-нахално под носа на целия български народ. И сега имат наглостта да стоят на някакъв пиедестал, който дори не е техния пиедестал, да харчат нашите пари и да ни дават съвети как да живееме. Този данък от 75% всъщност трябва да бъде въведен от българското правителство за тези милионери. И аз мисля, че това ще бъде хода на тази политическа сила, която иска да спечели следващите избори. Та такъв данък няма да бъде въведен. Въпросът е, че факт, че се поражда в нечия глава, и то не е в случайна, президента на Франция, толкова висок, между другото в Швейцария знам, че е много висок данъка, или Швеция, сега да не бъда некоректна, но това означава само едно за мен, че човечеството по някакъв начин озрява за идеята и за възгледа, че не можеш да си щастлив сред всеобщото нещастие. Човечеството по някакъв начин озрява за мисълта на Христос. Обичай ближния си така, както обичаш себе си. Тоест, това означава, че искай да бъдеш щастлив твоя ближен, този до теб, така както ти искаш да бъдеш щастлив. Няма друг начин. Просто. Това е така, но ти разбираш, че това е стремеж на човека, откакто той е влязъл в историята, откакто съществува писменост под формата на клинопис, се срещат надписи, в които хората от хилядолетия, от 5000 години сам разсъждават на тази тема. Защо някой е богат, а друг е беден? Защо някой се чувства щастлив при едни обстоятелства, други хора при други обстоятелства, каквото и да правят не са щастливи? И всъщност стигаме до една абсолютна истина. Това някой, връщам се към наши дни, за да бъде по-ясно и на слушателите и да не бъдем голословни. Това, че някой случайен човек е придобил нашите богатства, говоря тук за България. Откраднал ги. Да, разбира се, откраднал ги е. Вина за това не носи той. Вина за това носим всички ние. Защото българите се съгласихме да бъдем водени като стадо на заколение по митинги, които бяха дирижирани от други сили. Не сме знаем. А не, това обикновено оправданието. А иначе пък, не знаем. Представи си, че аз съм мислила върху този въпрос. Представи си, че хората не бяха излезли навън. Просто не бяха, просто бяха решили шепа хора да направят каквото те решат. Не е възможно. Всъщност в България се случи това, което беше програмирано и което беше написано като сценарий да се случи. В единия случай масовката трябваше да включва няколко хиляди човека, в другия случай няколко стотин човек. Искам да кажа, че всеки един от нас е съучастник в това, което се случва в живота. И ако ние не сме доволни от живота, който живеем, ами не трябва само да говорим. Ние трябва с действие всеки според силите си да направи. Журналистите трябва да спрат да бъдат пиари на който и да е. Не само на политици, но и на бизнесмени. Те трябва да бъдат журналисти. Този, който в България хората с удоволствие предлагат слугинажа си. Стига те да бъдат допуснати до власт и мъщите и до пари и мъщите.
Аз поне не познавам... Не, но една голяма част от българите. Аз не познавам човек, който отказва да се продаде. Така сме устроени ли, си въобразяваме, че парите ще ни направят... Не са само, който не са искали да купят. Да, който не са поискали да купят. А тези, които по някакъв начин са устояли, виждаш, те са обругавани, те са сривани, те са съсипвани. Знаеш ли защо го казвам? Тук по време на празниците препрочетох случая Джем на Верен Мутафчиев, по съвсем достринчен на повод, няма нищо общо, но си дадох сметка как една невероятно талантлива, гениална българска писателка беше обругана. Да. И ние всички слушахме това и не направихме нищо, за да кажем публично, че не може така един от гласовете на нацията да си отиде с такива етикети, които и бяха прилепени. И си дадох сметка, че това се случва с десетки хора. С кой ли не. Така че... Аз мятам, че на нас, българите, се случва това, което заслужаваме да ни се случи. И но няма нищо страшно в това. Малко оправдателно. В смисъл самооправдателно. Случва ми се така. Това, защото съм си такъв, заслужавам си. Да, ако човек е инертен. Ако... Да, аз... Ами тогава, защото съдим, че някой казва, че сме мързеливи. Ама това са различни неща. Значи, аз бих приел определението, че съм мързелив от човек, който с труда си по честен начин е спечелил парите си. Но човек, който с далавери и слугинаш към чужди интереси придобива парите си, не може да дава определение за мен дали съм работлив или мързелив. Това са различни неща. Да, в България ние сме такива, каквито сме, но публично може някой да лепи етикети за нас, само ако той самият е някакъв пример за подражание. Виждаш ли какво се случва през последните години? Достъп до медиите и въобще така често и шумно да говорят, имат хора, които ако погледнеш начина, по който те са постигнали нещо в живота, то съвсем не е за пример. Хоризонт.